създателят на шоуто на Джони Кучето и шоуто на Коконка. Подгответе се за ново предаване, което може да вкопчете очи и зъби. Той е водещия, който е котешки. И най-вече той е чудесен. И то всичкото отгоре. Той е... Къде беше? Чък. Има едно нещо. Чакай. Ням. Чакай. Какво ще да кажа? Да се представиш? Да. Здравейте, се казвам Чек Котката, а вие с новото ви предаване шоуто на Чек Котката. Шоуто на Чек Котката. Новото велица. Премиера от 17 юни само по Гуща Зона TV.